Малко Снимам PvP. на малък екран, дами и господа, защото много ми лаги на голям. Аз пък изобщо не ми лаги. На мен ми лаги. Тъй, че сори, ако не ви хареса клипа, абонирайте се за мен, ще има канала на ХХ в описанието и много Да, ви и ще има и също ще има и канала на на апликатора в Олдман. описанието. Да, то ще е моя. Ами, Да, моя канал и неговия канал. И сега ще питам Олнера има ли... чакай малко. Чакай малко. О, може ли Флайм само да покаже сървъра? Значи аз това ще може да питам, ама... Чакай. И даде ли ти Флай? Оп. Дадаха ми фли, сега ще ви разведай сървъра. Сървърът е нов, това представлява спаунът, ето. И аз питах, ама той няма да го даде, аз съм сигурен. Тук нямам идея защо има част от спауна тук. Горе имам Флай. Да, това е дупката, в която се прави PvP. Не мога да флайвам! И аз. Вече почна. Ето, дами и господа, това е дупката. Ето го и кликатор. По принцип сме обратното, но все едно. О, пак ми дадаха фли. Да. И сървър си е много готин, дами и господа. Да, това е добре, като за начало Супер! Аз и преди съм играл в този сървър. ще ви разведа из ларповите. Първо ларп Enchant. Ето го и тук има едно дърво за ПВП. Помниш ли преди как правихме ПВП тук с едни печали? Да, с Олнера и Келпара. Да, това е ларп Enchant. Enchant е на 30 левел. Аз съм фулка, както виждате. И следващият ларп е ларп End. Ето го, ларп Enchant. И тук е доста готино да си правите... Енчантвате си на който левел искате, аз сега нямам нито един левел, затова не мога да енчантвам. И следващия ларп е ларп End. Това. И сега отиваме до следващият ларп, който е Шоп. ларп Event. Ето го и ларп End, ларп End е доста готин. Така, това е ларп ларп Event не съм го виждал. Има евенти всяка събота и неделя. И що не мога да флайна, бе? И аз не мога. Карай. И следващия ларп е ларп Event. Така. Сървърчето е яко. Влизайте, забавлявайте се. Ще сложа IP-то в описанието. Ето го ларп Event. И да, забавлявайте се и за това... Чакайте само. Чакайте сега. Да ви кажат бай. Айде. Кажете бай на YouTube. И добре, казаха ви. И чуе, забавлявайте се в този сървър, ако ви харесва. Ако ви хареса, абонирайте се за мен и за Хаха. Много е готин сървъра. Над 15 човека на евент, хвърлят много фулки, това е много добре. Затова влизайте да има хубави айтъми и чао от мен. Кажи чао. Чао. Аз да ви кажа, IP-то ще е в описанието, канала на Олнера, ако има и той канал, и на Хаха канала. И довиждане. Айде, чао, дами и господа.